Здравей! Днес ще ти споделя една тайна. Как да се отървем от лошото поведение на детето вкъщи. Всъщност най-доброто поощрение за едно дете е нашето внимание. Но като родители, кога най-често обръщаме внимание на поведението на детето? За съжаление, в 95% от случаите доброто поведение на детето остава игнорирано, защото ние го приемаме за някаква даденост. Всъщност, тайната на удовлетворяващото родителство е именно в това да откриваме, да описваме за детето неговото добро поведение, за да го поощрим. Ето два примера как можем да направим това. Хей, видях, че днес на детската площадка ти сподели камиончето си с другото детенце. Много съм впечатлена и се радвам, че го направи, защото така се създават приятелства. Друг пример с ежедневната рутина на детето би могъл да бъде: хей, забелязах, че сутринта стана, оправи си леглото, облече се и си изми съвсем сам зъбите. Виждам, че вече си голямо момче. Аз съм Цветелина Каравасилева, специалист с над 18 години практика в междуличностната комуникация. Създател съм на Свързани с степен по детско-юношеска психология и горд родител на 6-годишен син. Ако тази информация, която научи днес, ти беше полезна, можеш да ни последваш в Свързани за още.